phone, yeah. Boom, boom, boom. Yeah, I was trying to be on a full screen. Continue the astronomy on the screen, ask how some go on. Full window it, window it. Bre. Are full screen, говоря. Keep resolution. Dara, bara. Скарт, кампейн, континю. Ако успея да мина тая мисия, тая кампания, няма да е лошо, защото на Shadow of Mordor, буквално съм забрал комбинациите, ако вляза, ще боле. И това се тича. Не мога да преценя кое оръжие ма кефи повече. Така с оръжията, разбира се, мога да си ги сменям. Първото ми оръжие, второто. Всяко оръжие има различни скилове. Сега разбирам, джето какво е. Вортек шот е по-готвен според мен. Guided missile, навото е guided missiles. Виж, оставим той, макар че не макетим нещо. Айде, другите оръжия какви са. What is this place? Accessing files. Unknown. What are we doing here, BT? We must proceed through this facility and continue to the rendezvous point with Major Anderson. It is our only chance of survival. Тие синичките искам да ги хвана. New Titan loadout. Добре, имам някакъв Scorch. Няма представа защо ги колектва това, обаче ги колектва. Чакай, ей, ало! Къде е хукта, приятеля? Transferring controls to pilot. Явим сега какво прави. Shoot, melt incoming fire and burst enemy enemies. Use the rev thermite enable gas. Fire is directed to termite. Като че ли скорча не е моето? Не ще го пробвам първо. А тап, трябва да отида рандеву, аз къде додах. Ах, да е там, май скочих долу. Може би трябва да отида пеша. Но не виждам как мога да продължа от тук нататък. Шотгана ли макефи? А, това е някакво... Привет, на къде трябва да отида тук майка ти? Мога да мина от тук. Take BT shortcut. Те, аз от тук дойдох, майна. Controls transferred to pilot. Ей, то е много тъпо сега, като се разбира на къде да отида. Промо тук.
Той също се качи горе, о, боже, аз. Оре, оре, май бат. И аз се чуя, защо трябва да го оставя? Ash, this is Blisk. A copy over. This is Ash. Go ahead. Gain is not responding. I think our militia pilot's trying to be a hero. He's got to be headed your way. Kill him. Understood. Ash out. Militia. Who's Blisk? He is a war criminal, wanted by the militia, commonly employed by the IMC. Blisk was responsible for the death of my previous pilot, Captain Lastimosa. Маш нещо като сансьор ли, те им се спорила? Може би трябва да намаля малко аудиото, защото може би не се чувам добре. Чува, че да се огледам дали не изпускам нещо, нали има някакви каски да събирам и прочее. Тук вътре дали има нещо интересно? О, гранатки. Ах, ти няма ли нещо по-различно? Добре, ти оръжие е по-макефи. Патрони. Titan spotted, chassis number BT7274. Enemy Titan down.
Ще акция Титани, не са проблем. Обаче музиката направо ми убива. Sound effects, music, volume, айде малко много намалявеш. Добре бе, колко да го наваля още? Нещо, ама ето ще има хелне. Явно падат разни работи от батерии от техните работи. Float out. Аха, нещо готино. Добре, какво прави блок? Return incoming fire. Vertical take off hover. Аха, мога да лете с това. Аз имам същите. Pilot, this loading dock's cargo lift offers a shortcut through the facility. Check your HUD for the control panel. Good idea. Thank you, pilot. Ко каза ко? Че не го слушах. Може би трябва да отида там. А, рейс на карго ли в токе. Without the cargo lift,
by marking your HUD with the location of the controls. Cargo lift activated. Pilot, I require assistance. Warning. Warning. Unauthorized Titan detected in loading dock 13. Transferring Titan to asset reassignment. Ash to Kappa 3. I have located a security breach. Loading dock 13. Горни мне робота, вы. Pilot, I cannot free myself. Cooper. Pilot. Pilot, I need assistance. Looks like the automated security in this place is picking a Titan. Let's work for us. Как мне кранаха работа? Substation. BT, how do I get to you? You must follow the pipes to the lower levels. Warning, losing contact. На каска там с камня взяла. Бля. Ты не можешь там не трезвиться, селя. Я ему нечто баркам. Что станет, что его направили, бля. Та-та-та-та-та-та. Няма проста, не падай. Няма проста, за кого ги собираме ги. Може би ще бъде някакъв бонус. Упс. Сейчас отдали сизим шотгана. Сустра шотгана. Your bloody playground. I'm not paying you to be clever. You scuttle that place if you have to, eh? Let's go. Pilot, I'm being taken down an assembly line. There may be a common exit. I recommend you follow the flow of the platforms. Pilot, this facility.
facility is extremely dangerous. Watch for crushing hazards on the assembly line. Что-то мы жаром сперва. Лол. Может быть, трава туда и там. Добре, может быть, next time. А мы сега, а, добре. О, нечто ма... Нечто ма бие. Ама како не знам. И, мас им тако зве. Že čím svrška municíte. Čuje sa letra tia na gore. I sa tu kaj ma jedno goľavo vartene, kade sam bio, kade nesam bio, kade treba da jeda. Не се намеря тъпия робот. Thank you.
Pam kamot da kare da khora sa. Само собрат кам. Oni. Те, така страдам от тях по принцип. Не, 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 не ме стреляйте. Вот он, те, чак успя да ги оцелял далеко, гармят. Паси майката, брой, тук е кошмарно. Че нямаш и мап, нищо да видиш, да разгледаш. Може би трябва да се кача на тия да му прехвърлят и там. Това се случи всъщност така. Така че ме убиват. Злите хора, не, оу, шит. Злите хора ма бият. А, нещо мало би. А, играх. Я играх на две игри на Valorant, ама се изнерих малко, ака ма ще играя. Да.
Викам, докато я помня. Има едни гърмящи, много досадни. ETS, мамо, тия много дни че правят. Ай, че ме малко ме оби нещо. Тие с малките гадости. Не се събуждай. Да, малко музиката ма напряга, че сам с чуй ново. Да. Че не е лошо. Изгубих си работа, обаче нямам представя да отида. Да си го търся. Дали е тука? Може би ще ма дигна горе. Открадна ми го една ръка, ми крадна работа. Понеси го някъде и ми вика, аз съм е там някъде намерима. Нямам мап, нямам представа откъде съм минал и ходя като замаян. Наляво надясно. Без никаква представа къде е посоката. Като видя живи хора съм спокоен, защото знам, че още не съм ги застрелял, значи някъде натам. Аз си ходи. Нищо му стреля. Мамо, колко съм ориентиран. Колко съм ориентиран. Няма бити, няма мити. От някакви къщи. То било по-далеко. Да, си мислех, че ще успея да стигна. Аз добре, и сега тук бях и ги изклах, тук ния път, значи може би насам. А някой от тези платформа заведе и нататъка. Той пониж друг. Друго не виждам. Оф, че ма стрес на този човек. Бай ми гръбна граната в ръката. Не!
the fuck? Нещо лошо ма застреля отляво. Продължавам да стреля. Ти ли? Майма още нещо. Оле майко, гранати, мранати. А, откъде ма върнато е? Ма нещо да е там ма стреля. А, може би е тая. О боже господа. Там ма някаква платформа. Ма една платформа. Тоест лайт е много забавен. By the way. Не! А откъде идват тия? Щупиха ми съпките. Може би трябва да взема той. Ти е отидо. Я сам добре, ама... Съд загубих кът старите пари. С готова библиотека продават парче къща. Остана. Pilot, scans indicate the dome above is your best course of action to find an exit. I recommend getting there by any means necessary. Добре. Как? От тука, от тука. Така може би. Сам или на сам?
Ne, burası... Oho, čakaj, je trebao ti jedan Minas i Rajna. Ima neke puckaske koje te je okej. Не, не падай! А, мамайко, как сейчас я извращусь от КТСа, а? Казаку. Я до тебя и там, мне кажется. Астана, мама та ситрака. Чу вам голосове? Казал стапету, как стапета. А, маши мне пусть не работают, пока собьяли. Смысле, че есть когда мазаколят? Такой вот убор человека. Militia test subjects. Телеса или другие? Там ложку. Scenario 127. Load complete. Тест майсок удобрите. Не, даже сам все много спокоен. Your heart rate is exceeding 170 beats per minute. If possible, you should find a place to rest. Ну, час и почему? Initiating IMC Reaper test program. Сейчас еще поправим тебя. Така, лошто е, свършиха патроните в пушката.
A, spustę to biegam, czy co spasę? Ако не открия патрони, ще го ям. Ножко. А, тия лошите. Ред ком ряг вече. I think I pissed her off, BT. You will have to explain that expression later. Get out of there while you can. I have detected an opening in the outer wall. Marking your HUD. Попълних малко амуниция. Това пушка най ми харесва. На много бързо изсвършат патроните. Уи! Уля, пуцаница! Stop getting caught up in your games. Am I not allowed to enjoy myself while I work? Not when your work suffers. Point taken. Ash out. Don't worry. With the price I'm putting on his head, you can buy all the toys you want. Sector 4 Charlie. Detonate charges 21 through 29. To all IMC personnel, this is Ash. I am sorry to report due to your inability to contain the security breach. I have been forced to scuttle the entire complex. Some of you may consider this overkill. It is. I suggest you evacuate immediately. Restocking Prowler containment. Усещам, че ще трябва да се катеря по нея работи, не съм много щастлив от този пакт. Pilot, не, не падай. Thank you.
place is falling apart. I suggest we leave. You are not far from my location. Marking your HUD. This is a highly dangerous environment. I suggest you embark, pilot. Transferring controls to pilot. An exit beyond this dome. Check your HUD. Customer cafe. High price on your head, pilot. Dead or alive.
That makes you worth something to me. Let us begin. Security lockdown has been disengaged. I recommend we leave through the tunnel. Pilot, I have concluded we should take no further shortcuts. Major Anderson is here. Investigate this facility. I will meet you on the other side. Don't get captured again, BT. I will avoid all shortcuts. Overseer requests all teams working on the Ark Analysis report to the lecture hall for General Marder's presentation. Thank you. What just happened? There are distortions throughout this facility, and they appear to be causing a rift in time. I advise caution until we have further information. All right. Wish me luck. I wish you luck. By decisively neutralizing the militia forces, we will in fact safeguard the existence of the human race, extending it... Просто коре исхода. Как то трапля в шахте ясно. What is this place? The IMC has multiple scientific research facilities throughout the frontier. However, this particular one is unlike any known to the militia. How many of these facilities are there?
In the 8 standard months prior to Operation Broadsword, the 9th Militia Fleet captured or destroyed over 29 such installations. Strange. I'm picking up traces of my own data signature within this area. The distortions must be affecting my scans. Onda se ima šapka tamo, ne mora nešto sakačati. Interesting. I'm detecting traces of a massive energy explosion throughout this facility. However, your helmet data does not detect the same in the other timeline. These remains match the genetic profile of Major Anderson. He may still be alive. I recommend you check the main lobby of reception. I would accompany you, but unfortunately my chassis will not fit through the door. Sad čuo neka bomba, ali... BT, I found Anderson. He's, in the ceiling. Objective complete. We have rendezvoused with Major Anderson. Very funny. My intention was not humor. Pilot, if you hand me Anderson's helmet, I will analyze it. With the death of Anderson, command of Special Operation 217 now transfers to you. Congratulations on your field promotion, Pilot Cooper. The following is Anderson's mission briefing from Commander Sarah Briggs of the Militia SRS. Major Anderson, 2 weeks ago we intercepted IMC comms. They found something on Titan. A massive blast of energy was discharged at this location, creating time distortions. I want SRS on the ground to infiltrate the facility. Roger that. I'll get some answers. This wrist-mounted device we recovered during Operation Grizzly should protect you. We know the IMC have contracted Kuban Blisk and his mercenaries to protect something critical there, so watch your back. And Anderson, you know how much I love writing death reports, so don't go it alone. The SRS is a team. Pilot. The data Major Anderson collected appears to be incomplete. We are duty-bound to uphold and fulfill Special Operation 217. Recommend we locate Anderson's wrist-mounted device before proceeding. I didn't see any device on Anderson. It must be on the other half of his corpse. I detect a breach in the security services building. I will provide access. I will remain here and scan the ring structure while you investigate the facility for intel and the missing device. There's gotta be an easier way, BT. I will work on it. Каков лок апдейт? Какво? Unauthorized personnel detected. Automated security. Ah, ne.
нещо му оби обаче. Защо имам усещам, че трябва да бягам вместо да се бия? Ужас. Oh shit. Пак. Шотгана. А, той не е готвен, те искат да настрелят вече през времето. Какво прави? Добре, минах през времето. По моста. Additional laser meshes are online. Let's box him in. Yes.
Oopsie. Как съм минал тук? Може би трябва да го отворя. Ами щупя зъбките. Чудя се тук, дали ще успея да презаредя. Упс. Пари. Чудя се, има ли някакъв път? Добре, защо не мога? Ай, тоя бутон е много, много кофти. Сега първо. Алта, нищо не правим след че. Аз със сепа оръжие. Алджито ма и правиш някакви работи на това. Resettings, controls, parental. Чакай. Много ми е неудобно да натискам middle mouse бутона. Now.
may never have another chance. Zulu 6, prep the Ark for delivery. I can't get a bloody shot. Target outside. Anyone have eyes? Target 9 sight. No shot. Блин, за что не могу остановиться контролить? Где... Нету. Окей, бидинг все это гера. Но у меня неудобен тот бутон за мауса. Мидл бутона. Чай его намеря сбосменя с някои от странище копчета. Switch weapons, mouse 3, мисля, че това е тактика. О, с 4. То. Anderson's log 342. The Ford weapons power source is called the Ark. Doesn't look like they've perfected the casing. This one's empty. The Ark must be somewhere else. Anderson out. Ark prepped for delivery and en route to the test chamber. Ложку. Как чем он стопят только на рампа-то? Или аз просто умиснах ли? Не, не мога. Сигурно има някакъв начин. Specimen 3.4. The experiments on the IMS Odyssey's colonists are underway. Soon we will discover the long-lasting effects the Ark.
Come on, give me a location on this guy! Уф, това ще е много трудно. Добре. Jefferson Boyle, log one. Looks like they went forward with the ARC test, despite my warnings to postpone, but what martyr wants, martyr gets. I don't know how I survived, but I did. For now. Tried all the exits, but I'm trapped. Damn place is locked down good. All I have is hope. That's what I get for picking a lab underground. What can I do? Бляха! Тайминга, просто явно трябва да е невероятно точен. This damn thing was just a test. One of our own planets is next. They're going to hit Harmony. And they moved up the timeline. I have to get this intel to Sarah. Hold it right there, pilot. I'm located. Anderson's final recording. Cooper, based on your recon of this facility, I may have a plan. Meet me outside. I would like to spend some time today to talk about the value of human life. There is no value. I recommend you meet me at the rings in order to scan the ARC's energy signature. Thank you.
located the controls to extend the bridge to the rings. I have marked it on your HUD. It appears that whatever actions you took in the past have caused the remaining automated security systems to be quite hostile towards us in the present. There goes last Titan! Where'd it come from? Controls on your HUD. You will need to extend the bridge before the Fold weapon test pad explodes. Pilot, I have located the controls to extend the bridge to the rings. I have marked it on your HUD. Enemy Titan down. Бегалтка. Thank you.
Scan complete. As Anderson discovered, the IMC intend to destroy the militia planet of Harmony using the full-scale version of this weapon. Pilot Cooper, our journey is far from over. We must get this data to the fleet. Tu queres esperar? Eu tenho outra pack. Pilot Cooper, Anderson is dead, but we can complete his mission if we can re-establish contact with the fleet. The interstellar beacon ahead will serve our needs. And if we don't get over there in time? 40 million souls on the planet Harmony will be lost. We must get this information to SRS Commander Sarah Briggs. Pilot, I see the beacon up ahead. Tá, tô com a tarde. Vem cá.